Тази събота и неделя продължава розоберът. Тази година подрани и започна още в първите дни на май. Както обикновено на дневен ред излиза въпроса: има ли кой да обере розовия цвят? На този въпрос отговор сега ще търсим с Теди Христова. Теди, добро утро. Добро утро, Теди. Добро утро, колеги! Полетата в долината на розата вече не ухаят невероятно, но за това удоволствие за всички минувачи и гости тук в региона стоят множество трудности пред всички розопроизводители в региона. Както всяка година, така и тази, намирането на работна ръка се оказа най-трудната задача. Много често се налага розоберачите да идват от други области заради недостига на такива именно тук в региона на Казанлък и Стара Загора. Механизирането на брането е казус, който може да реши този проблем, но според местните производители смятат, че в България няма достатъчно ресурс именно за създаването на подобна технология. Различното при тази годишното бране е обаче, че се наложи да започне по-рано. Това се дължи на двумесечна суша без валежи и стресирането на цветовете. Но подробностите за всичко това разказваме сега. С наближаването на лятото идва времето и за розобер. Тази година обаче цъфтежът настъпи значително по-рано и постави под съмнение успеха в бранша, разказва местният производител Христо Стоянов. Тази година имаше голяма аномалия от може би над 22-3 години. Никога не сме почвали розобер в края на месец април. Също така в момента имаме друга температурна аномалия, вече 4-5 дни. Сутрешните температури са около 2-3 градуса. Като цяло растението си претърпя голям стрес от пролетните суши. Значи ние тук при нас сме констатирали над 85-6 дни, когато не е капнала капка дъжд. А тогава беше периода, когато растението прави своите пъпки и се подготвя за розобер. Много е ясно, че растението след като е стресирано, то няма ще гледа да оцелее, а не да ражда и да дава плод. И въпреки проблемите с времето, най-голяма трудност остава намирането на работна ръка. Това е ежегоден проблем и се повтаря отново и отново. Значи, при нас имаме берачи, които пътуват всеки ден над 100-150 км да дойдат, да ни помогнат да оберем и пак си пътуват обратно. Докато преди години имахме тук в региона местни хора, които не стигаха за брането. Но вече почти казвам, всичките млади са в чужбина. Ние не можем да ги задържим с един месец работа. Количествата от къснат цвят тази година се очаква да бъдат задоволителни. Тук се появява и друг проблем. Има останали непродадени розови масла и води от предходната беритба заради появила се конкуренция на международния пазар. Други страни, като Турция, Азербайджан и други страни почват много да произвеждат същия продукт. И по този начин на световния пазар ние трябва да се съобразяваме и с производителите от другите държави, което ни кара колкото можем да свиваме разходи и да си гледаме да сме конкурентоспособни. Колкото по-голямо е предлагане, толкова по-ниско е търсенето. За мен това влияе негативно за производството в България. Въпреки трудностите, производителите поддържат емблематичния сектор за България. Проблемите си остават, но ние сме свикнали с тях. Няма. Ни тежат. Забавляват ни. За финал искам да припомня на нашите зрители, че празникът на розата в Казанлък предстои. Още следващата седмица ще се проведат събитията розобер и розоварене, на които могат да присъстват всички желаещи. Във вторник предстои да разберем и коя ще бъде тази годишната победителка в конкурса Царица Роза, а кулминацията на всички тези празненства ще бъде на 2 юни. Теди Христова за розобера тази година и за недостига на кадри, за съжаление. За липсата на кадри ще си говорим и след минути в студиото.